Намираме се в рунд 1. Готов ли си за моите тегави въпроси? Винаги съм. Три неща, без които не можеш. Лаптопа ми, телевизора, ядане. За какво все не ти стига времето? За нищо. Добре, а приказлив ли си? Да, обикновено съм приказлив с близките и не толкова с нещата. Раздразнителен ли си? Не. И сега, въпросът, който очакват всички мои зрители е следния. Колко са 10% от 189? 189 са 18,9. Ай, човек, какво направи ти? Даже не можах и да те затрудня. Ама тук на това ниво са нашите математически въпроси. Да, говорил ли си някога за неща, от които нищо не разбираш? Не, не мисля. Добре, слушам чалга или трябва да съм много пил, за да слушам чалга? Не, слушам ли чалга? Добре, щом слушаш чалга, Преслава или Андрея? Преслава. Колко често плачеш? Много, много рядко. Почти не. А тегаво ли? Да не плачеш? По принцип. Не. Не е тегаво. Не. Добре, благодаря ти. Не е тегаво, човек. Хубаво.